Здравей, аз съм Пешо Китарата и в този видеоурок ще ти покажа как да свириш песента Най-щастливия ден на група Control. Започваме! Пу! Ще ти я покажа в три различни варианта. Започваме с този, който е най-близо до оригинала. Кои акорди трябва да знаеш? Всичките са с баре и те са 4 на брой. Ми мажор или И с баре на пета струна, седмо практче. Трябва да знаеш до диез минор или си шарп майнор с баре на шеста струна, девето практче. Трябва да знаеш фа диез минор, еф шарп майнор с баре на пета струна, девето практче. И трябва да знаеш C7 или B7 с баре на шеста струна, седмо практче. Какъв е ритъма? Ритъмът ще бъде един и същ и за трите варианта, които ще ти покажа на песента. Ако този е труден, изчакай, ще видиш и по-упростените. Какъв е ритъма? На първо време, първото надолу, свирим басовия, най-дебелия тон на акорда. Това ще бъде пета струна за ми мажор и фа диез минор и шеста струна за до диез минор и за си 7. На второ време, т.е. пропускаме първото нагоре. На второ време правим едно бавно провлачване с перцето, арпеж. Надолу. И рязко нагоре. Трето време пропускаме надолу, пропускаме нагоре. И на четвъртото, последно време в такта, свирим и надолу, и нагоре. Ето как звучи това, само с един акорд, ми мажор. Това е ритъма. Знам, малко е трудно това провлачване на второто време надолу, но с тренировки ще стане. Как се редуват акордите? По един такт. Ми мажор, до диез минор, фа диез минор и си 7. Толкова. Песента е в много бързо темпо, аз ще ти я изсвиря в малко по-бавно темпо, за да можеш да хванеш как се свири. Започваме. Ако тези акорди са ти трудни, ще ти ги покажа в малко по-упростен вариант. Отново същата песен, най-щастливия ден на Control, отново в същата тоналност, но ще я свирим с отворени позиции. Ето, ми мажор или И. До диез минор с баре на четвърто практче, пета струна. Фа диез минор с баре на шеста струна, второ практче. И си 7, аз би го изсвирил с баре на пета струна, второ практче. Но ако баретата са трудни, може и варианта с без баре. Отново е C7. Ритъма е същия, отново по един акорд в такт. Ето как звучи и тук най-щастливия ден на Control. Добре, какво става, ако акордите с барета въобще не са по твоите сили?
трудни са ти и въпреки това искаш да изсвириш тази песен. Показвам ти я с по-лесни акорди. В друга тоналност ще звучи малко по-различно от оригинала, но въпреки това последователността на акордите е същата и пак ще става за пеене. Кои са акордите този път? До мажор или си? Ла минор или АМ? Ре минор или ДМ? И сол 7 или G7? Отново същия ритъм, отново по един акорд в такт. Редуват се до мажор, ла минор, ре минор, сол 7. Ето как звучи и в тази тоналност. Най-щастливия ден на контрол. Само 4 акорда, но пък виждаш ритъма в дясната ръка не е лесен, така че те оставям да се упражняваш. Ако това видео ти е харесало, остави лайк, харесай страницата ми във Facebook Пешо Китарата и се абонирай за каналът ми в YouTube, за да виждаш всички видео уроци, които качвам. И така, поздрави от мен, Пешо Китарата!